Доста ми вече става работа, няма край. Я видим как е времето. Днес май времето е доста топличко, така че може да разцъкам един баскетбол. И съм си набелязал един човек, с който да го направя, но на този етап няма да ви издам кой е. Ще разберете в последствие на видеото. Може би някои от вас вече се досещат кой е този човек. Така, по това, което съм виждал от него, той е точен, но днес искам да проверя това колко е така и да видим дали очилата му пречат. Това е единствената догадка, която ще ви дам за него. Айде да отидем да го вземем и да ходим да играем някакъв баскет. Това е един изцяло нов канал, в който ще видите страшно много нови и интересни неща, които с дадения човек, който в момента отивам да взема, ще правим за напред. Ако искате да виждате повече съдържание от нас, харесайте видеото, абонирайте се за канала, цъкнете камбанката, за да получавате известия. Стигнах на оговореното място с човека, с който ще снимем днешното видео. Ето, добри. Къде се забави толкова? Няма му пиша, го видя как е. И с който ще снимем ново видео за напред. Той седи там и ме чака, сега ще го изненадаме и ще разберем кой е. Ей, мисли бързо! О, какво става, бе? Аз мислих, че отдолу ще дойдеш ти. Аз идвам винаги в гръб. Как е, колега? Добре. Ето го човека, с който ще снимаме предстоящите видеа. Малко държа хората в неведение. Малко съм зле. Еми, поне по това, което видях от играта, с стрелбата си горе-долу окей. Да видим първи изстрели и първо точно попадение. Абе, може да подобря. Две мишени с един удар. Всички гледаме към Мартин. И да! Да! Мартин влиза в състезанието! Yes! Малко точността, ама сега ще ми покажеш как става. Ще ти покажа, ще видим 1-21 да изиграем. Айде. Може да се представиш на аудиторията, кой си, що си. Здравейте на всички, аз съм Мартин Кънев. Участник от Игри на волята. Най-добрият IT разработчик в България. IT-то на България. IT-то на България, точно така. Който си напусна работата за игри. И с Добри ще започнем да правим видеа. Лайфстайл ще започнем за сега. И ще видим как ще прогресираме за натам. Ще има и за тези луди фенове от вас, които искат да разберат някои неща, ние да ги обясним през нашата призма. Ще има тази възможност. Но главно искаме вие като зрители да ни опознаете извън екрана, извън телевизията, извън цензурата, която има там. Ти не беше ли казал, че от предните игри един от любимите ти участници е Гого? Еми, заради Гого съм така в Игри на волята и като цяло в това предизвикателство, защото той беше пуснал едно трасе, аз се пуснах при него и от тогава се запалих и станахме приятелчета. И съм му голям фен. Четвърти сезон съм гледал само неговите битки. Няма битка, която да не съм гледал. Значи знаеш битката с дините? Тази битка е много епична. Взема една диня да тестваш. Искаш да повторим битката на Гого ли? Еми, тъй отиваме на баскет. Добре, ще вземем една диня. Ама ти ще я купуваш. Аз пари за диня няма да дам. Добре. Ще ми излезе много скъп този клип. Добре. Имаме сделка. Ти знаеш ли аз как реално се записва за игрите? Не, между другото. Разкажи ми. Едно приятелче кандидатства и още на следващия ден го викнаха на първия кастинг. И аз си викам, аз стига, бе. Кандидатства и му звънят веднага? Веднага. Кандидатства и на следващия ден му звънат. И аз си викам, аз стига, бе. Толкова ли лесно се получава това нещо? Толкова ли е интересен? Викам, няма как. Аз съм по-готин от него. Няма как той да И той ли е? Това е ти от моята фирма. Пускам си кастинга, пускам си там анкетата, почвам да чакам. 1 месец, 2 месеца. Няма никой. Няма никой. А той върви ли напред с кастинга през това време? Ами, не баш. Викаш, не е особено. Ами, той е готин, ама нещо не се е получил на единия кастинг. Каза, че нещо се е притеснил. Но минаха там цялата зима. И на пролет ми звънят и викат Марто.
Ей си, кога е на каста? Да. И той гледай какво стана. Той ми каза и се беше записал преди мен, накрая ме не взех. Каква диня ще вземеш? Знаеш как се избира диня? Трябва да вземеш озряла. Трябва да има сочно дупе. Да, добре. Защото все пак после може да похапне малко диня. Хайде. Нямаш търпение, бе, чакай. Изчезвам. Той я ще дойде. Ти директно с динята не знам, може би пъпещче за тебе, че Гого е по-голяма машина така. Викаш нещо По-доказана машина. по-доказана машина. Айде, и за диня може. Айде една диня, айде. Някоя е по-малка. Някоя по-малка. Мисля, че... Не, тая там не е ли по-добра? Не е ли по-малка? Айде, за да няма много разхищение. Малка, но сладка. Малка, но сладка. Коя да вземем? Тая е по-кръгла, айде. По-кръгла. Все още ни нагледат странно. Не бе, добре сме си. Ама ще дойде това време. Ще дойде. Това е поздрав за нас и свеж. Оп, извинете. Човека как се засмя? Ти го знаеш нас и свеж, нали? Знам го, ама не знам точно Има такива. това видео. Не бе, това не е за нас и свеж. Това е за София Фри. Ама нищо, пак. А тази диня не трябваше да я претеглим? Тука бе, чакай, тука. Тук не може. Тука може, къде? Там е кантара, там. Чакай, аз... Ето виж. Ама диня с малко или? Я ви. Чакай. 2 лева. Чакай бе, да видим по-ефтината. Може с... Тая да е по-ефтина. Тая ще е по-скъпа. Тая е 3 лева. Няма. Тая Връщаме този стикер. Гледай къде го лепна. Айде, няма го лепа там. Аз маркирам, ти плащаш. С карта ли ще плащаш? Да, с карта. Игри вората. Мисли бързо. Ти мисли бързо. Щях да я хвана. Сега като я изпуснеш... Мале. Дали ще мога да вкараш? Ще вкарам няколко коша. Докато не изтървеме, не стане на пихтия. Стигнахме на игрището, ето го. Супер. Играл ли си някога баскетбол? В училище, преди 15 години. Да. Ма ти верно си много по-голям от мен. Ти си на 22. Ти ме изкара баси дъртия, бе, човек. Аз съм на 22. Това 25? На 25? На 25 ли си? Не ме състарявай така. Объркахте се една година. Младок. Ти ще се облякал като мене. Не, ти се облякал като мене. Пак да не мога да се различим. Ставам динята тука. Тя е за финал. Динята ще е за накрая. Да направим първо една загрявка, викам аз. Да. Как е? Има ли фенове? Има, бе. Новите известни. Има. Са. Точно преди да дойда да се видим, едно момче ме спря и вика: извинявай, как се казваш? Вика: Мартин. Може ли една снимка? Вика, ти си от Игри на волята. Да, в началото, първите дни, още докато не ме познаваха, смисъл, нали, не знаят кой съм, нищо чудно, защото бях на блатото. И викат: Игри на волята! Ама никой не ми знае името. Само го викат. Имаш ли тая като параноя, все едно, че всеки те гледа и те познава? Усети ли го това? Да, беше малко странно. Нали такова? Сега то знае ли кой съм? Не знае ли? Защото някои се заглеждат, така ходят и така минават. Да, и ти си мислиш, то всякой ме гледа, явно ме е гледал. Знае ли му, не му ли знае? Не знаеш да се усмихнеш ли, да подминеш ли, да поздравиш ли, да кимнеш ли. Да направим няколко стрелби, като за начало. И после ще видим, може да играем едно 21. Айде. Бам! От първия изстрел. Как го е? Браво, бе! Казвам ти, не съм баш толкова зле. Трябва да вземем едно столче за забивка. Защото сме ниски, Не знам, аз не мога да стигна коша. Ти можеш ли? Можеш ли да стигнеш коша? Мисля, че ще го стигна.
Добре. Ята вие как стреляш точно, това ти е техниката на стрелба. Не е много точно. Много слагаш ръката отдолу. Трябва да е по-отстрани. Горе-долу така трябва да изглежда. Ти правиш и така. Да. И като сложиш отстрани е хубаво завършвай с китката. Натискай топката. Ама са отиде другата. Другата крайност. Ей, излезнах от игри на волята и пак съм в игри на волята. Заради това мъртво. Тичай, Шаро, тичай! Оп, 9-ти месец. Как ще го играем 20, но с какви правила? Аз съм го играл. Ако вкараш тука, хващаш си я, примерно, ако се тупни един път, имаш право на една крачка. Ако се тупни 2 пъти и я хванеш, нямаш крачки. Ако я хванеш от въздух, имаш 2 крачки. Добре. Дай ще открием да видим. То... 3. Сега съм пак аз. Сега си пак ти да. То да бързаш ти е от полза, защото няма да се отдалечиш много от коша. Това как го изпуснах. Я те видим тебе. Видях, че от първата битка си доста точен. За влизане. Сега ще видим. С топката как си. Тук е по-трудно. Няма трудно, батко. Хареса ли ти първата битка? Как се чувстваш тогава след нея? Мале, първата битка, тя не е първата, тя реално ти е втората. Не, реално първата битка, дето беше, дето градихме арката, беше много яка. Тогава толкова много адреналин, толкова много емоции не съм имал. Изкефи ме и индивидуалната, дето си я спечелих, нали, много. То си пролича. Да. Аз за нея те питам, какво беше чувството да излезеш от място, което е... Много готино. Наистина доста гадно. Буквално се чувствах, все едно съм се спасил от много гадно място. Наистина. И то наистина беше много гадно. И все едно, не знам как да ти го пиша, все едно са ти дали в един затвор си, представи си. И са ти отворили вратата и си ти казали, затваряме си очите за 10 секунди, прави каквото искаш. И аз съм хванал и вече черта газ, бягам, вече съм зад ъгъла, не мога да ме видиш. С 300. С 300, така се чувствах. Изобщо не искам да подушвам отново блатото. Але, правиш бе? Това беше лош изстрел. 6 на 1, стегни са малко. Чакай бе. Това ако трябваше да излезеш от блатото, нямаше да излезеш. Хубаво, че не е баскетбол, значи. 9. Дай се. Айде, започвам те. Опа. Не започнахме много добре. И сега ще си я гониш. Поне видяхме, че на изометрия си добър. На изометрия грам не съм добър. Абе, не, аз тогава на тази битка, в момента в който я видях и викам, тази битка само сме аз и ти. Няма кой друг да я спечели. Не съм много добър, обаче си бяхме просто много добри. Тогава не си вярваше много, между другото. Не много. И изобщо даже. Обаче... И аз викам, не, трябва да ти дам кураж. Ма ние сме и много добре за тази битка, защото сме подобни килограми и подобен ръст. Абе, подобен ръст, бая си по-високо. Така. Ето хубаво, ама сега. Нищо, пак отлепям от единицата. Пак е добре. Колко си? 3? 10 на 3? Мале. Чакай, бе. Вкарах и двете, пак съм аз. Забравих правилата. Нищо не виждам. Много пече. Гледай! Прецака ми ъгълът. Оттам ми беше по-добър. Рестарт отново.
Чай да не ти пречи много. Добре, ти сега нарочно го правиш. Не е идеята да целиш мен, нали? Колко? 18. О, матчпойнт. Аз колко съм? 13? 3. 3 ли съм, бе? Не бях ли 13? Не знам колко си като цяло. Айде, давай. Не знам колко си десна. 20. Айде, давай. Ей! Не беше нарочно. Добре, не знам колко си десна. Битката приключи. Какво ще го прави? Ти си? Ама ти ще посрещаш. Добре, айде. Какво ли ще се случи с тази Диня след малко? Майко! Един лек кош. Има ли поражение? Много здрава тази Диня. Подселих ръба на коша. Добре. Ударих ли? Ти ми изкриви пръста и ми се пресрещна в дънята. Ама дай от по-далече. От колко ще можеш да стреляш? Ще пробвам от тук. Усещам как ще ти се пръси на главата. Да, само с тия дрехи после съм на футбол. Аз ще дам. Чакай. Ама къде ще стреляш? Ми в коша, надявам Ама се. коя част? Еми централната. Ама да не удариш отзад, че с тия рикошети. О, фаре! Мали! Добре, много си крив. Първия кош още. Дай хапни малко. Чай, тук има много павет. Хубава ли е? Много е сладко. Браво. Майче, на главата ще ти е. О. Мамка му. Поне един кош да бях карал. Еми, Гого, ако бях на тази игра с зините, явно нямаше да се справя добре. Нямаше може да убиеш. Ама поне дината е вкусна. Дай да си изчисти. Дай да хванем да почистим. Хвана ли се? Да, бе. Я вкарай. Я, бе, бак. О. Ти ще се окажеш голям катерач. Ако искаш следващия път да отидем на катерне. Ай, аз съм надъхан, никога не съм ходил. Даже може да направим така. Да обявим час и локация Добре. и който иска може да дойде да участва в клипчето. Еми, аз ще оставя линкове долу за нашите инстаграми, така че следете нашите профили. Ще оставим час и място, къде ще направим това видео. Така че ако искате да си направим нещо като мини фен среща и реално да се запознаете с нас и да участвате в клипа, елате с нас. Ще дадем точни координати, място, час и абсолютно всичко. Да захождаме. Чакай да кажем на хората да се абонират за канала. Не ми давай 5. Подкамвам ви да се абонирате за нашия канал, да харесате видеото, да насите камбанките, да оставите по 1-2 коментара какво ви харесва, какво не, какво искате да видите от нас. Да им казваме чао, ма си вземе топките. Айде. Тя избяга в храстите. Хубава тренировка направих. Да, много добра. И битката приключи. Битката приключи. Никога не е приключил. Последно състезание. Кой ще хвърли по-високо? Това беше добре. Я видим аз какво ще направя. Моето беше по-високо. Абе, ще питаме хората в коментарите. Ще ги питаме да видим какво ще кажете.